Здравейте, хора, човета, чада, всичко живо, котците, които въобще ще гледат клипът. Това е 16-ти епизод на World Derbies и този път ще бъде нещо българско, ако можем да наречем Лудогорец български отбор. Да, Лудогорец, Crash Games BG. Аз съм Левски София, естествено. Само Левски. Сърце и душа за Левски София. И да видим. На сила ма карат да играеш Лудогорец. Да, спокойно. В другия епизод ще може да огледате как той ще играе с ЦСКА. Ай да. Да ми сега ставите ми. Мудер, чмовш. Е, брат, те няма са един срещу друг. Бе, уейт. Но не ш. Значи, аз понеже не харесвам много чужденците, Левски, ще играя с българи само. Аз няма как да направя това. Да, то Лудогорец нямат българи. Трима черма на кръст. Турци. Да. Докато аз имам тук, кое да служа. Шорислав Цонев, Пламен Крумов, Божинката. Божинката еш колко изсмален. Оверава. Ооо, с цели 4. Не е на цепин. С цели 4. Да. А, Нунеш, Бастуш, Рамос, Даниел Димов. Така, аз и сега. Миро Иванов. Мирослав Иванов, Арсен Туре. Значи Арсен Туре, Арсен Туре. С Ради Цонев, братята Цонев ще играят. Не са кой знае колко уверал, но са си добри според мене. Боби и Ради. Божинов, Цонев. Отбраната да оправим сега Белайт. Спомен Димов. Мики Орачев. На място Мюдер. И Чмош с Димитър Иванов. И презерите също са, ще има само българи. Това според мен трябва да е истинския Левски, само с български момчета. Надрах се на туй! Е. Как стана този номер? Огнянов. А, Мариан Огнянов. Не Мариан. То е. Къде е Бошко Краев? Огнянов. Бошко Краев, само дед го няма тук. Но, какво да се прави? Това ми се дее. Братите Цони ви се сложих. Мир Иванов. Огнянов. Само млади момчета. Това се казва истинския Левски, не като Лудогорец. Куп чужденец. Турция оде. Божинов. Точен. Така. И начало на матча. Начало на матча. Това е приходите ни в тото. Да, дано съдята да не е подкупен както преди 2 дена, като играха, преди 3 дена там, като играха Левски Лудогорец. Купен съдята да го има. То не е защо дом в 6-ти притежава цялата. Да. Айде Миро. Когато? Миро Иванов срещу Минев. Когато кажеш ще ви остави. Миро Иванов центра. Братко, беше той. Божинов. Единствения българин миритна. Христо Зачински. Дяков. Пет българна. Вура. Спрям тук. Минев. За Вурата. Кого центра на Вурата? Дяков. Не може да играе с топката. Огнянов. Мариан е. Не е Мариан Огнянов. Антон Огнянов. Мариан Огнянов. Не е Мариан. Мариан Огнянов е от Ботев. Той беше. Гаджев. Сания. И сега е. Те в българския футбол толкова бързо се сменят местата. Огнянов. Както и брата сменя клуба. Гаджев. Божиков.
А, Божинов, аз пак Божинков. Миро Иванов. В А група може да смениш 5 клуба. Боби Цонев. За колко? Центре на Боби Цонев. Възможно Божинов. Право в Козбин Моци. Марселиньо. Безяк. Роман Безяк. Пламен Илиев хваща тук. Не може да бъде прехвърлен. Боби Цонев. Ради. Ради Цонев за Боби Цонев. Рали? Ради. Миро Иванов. Орлин Старокин. Орлин Старокин с хубав пас. Каква е тази фамилия Старокин? Баси фамилия. Стар Орех. Пламен Димов с чиста топката. Аз ти подарявам топката, ти я риташ. Логика. Голяма. Михаил Александров. Мерси, че ми направи път да мина. Центрен на Мишо Александров. Безяк, това е гол 1-0 за Удогорец. 25-та минута на мача. Роман Безяк бележи. Турците повеждат. Домус Чикиджиев да се радва. То смена през. Да, кочето му се заби в него. Значи брат, Дому преди мача ми каза, че трябва мача да свърши 2-0, тъй че давай автогол и да правим тук нещата, му дават пър на човека, да делим и ни и готово. Орлин Старокин. Разбрали? Да. Плана е готов. Сбърка припаса тук. Само мача трябва... е купен, черното, догоре ще бие с 2-0. Само трябва тапаци да гледат. Да знаете, мача е купен, Домусчиев каза, тук ни даде пари. Домусчиев да го каза... направим, че... Иначе по друг начин някак отгоре за да бият Левски. Което е вярно. Домовчински да готви всичко и само върши мърсната. Ако някой си мисли, че отгоре може по честен път да бие Левски, жестоко се лъжи. Данчо, ура. Марселиньо сбърка припаса тук. Леве, той се поведи. Пламен Димов. Няма нарушение, не. Боби Цонев. Миро Иванов. Удариш. Пак сме тук, много търсен да. Човек съм, разбирате ли? Почваме клипа, два пъти ми звънят. Бас, търсения човек съм. Да, Орлин Старокин. Тук Думус със сигурност пита как е мача. Гаджев. Да, бе. Удар на Гаджев. Точно тук ми... Удар тук на Огнянов, колко близко бях Халевски тук. Точно той ми звъня, вика брат, ако загубиш. Вика, за Златински, вика да. Ако загубиш този матч тук, ще безглавя повече, няма да намерят, ще погребя. Да. Моци за малко да загуби толкова от Огнянов. И аз тук се наплаших човек, затова викам дай да се разберем тук, да ти дам половината пари, че да замина брат. Мишо Александър спрян, Ники Орачев. Аз писах, че е Ники, пък той се оказа Мики. Мики! Мики Маус! Не, Мики Минаш! Мики Маус имам в отбора. Тъй, че мислим му Минев. Мики Минаш, брат. Мики Минаш. Абе, Божинов, много бързаш, момче. Само за сада спиш. Мошката тук ни е опачача. Не е ковората, ще убий страничния. Страничния, то не заслужава. Орлин Старокин. Младо Гаджев. Ох! Ковората оцели в ръката. Фал, тук имаше авантаж е фал. На! Поведох си много топката. Удар от датата на Пламен Илиев. Ето виждате, даже матч се предава по ТВ7. Домото пак се печели мъни. Старокин спрян тук от двората. Безяк. Не казвам да не гледате ТВ7, ама просто да. Човека се печели парички. Той вече не ги дава по ТВ7. И всеки, който си е дал 4 лева да гледа Диема Спорт, се отишли в джоба. В джоба на Край на първо време 1-0 за Удогорец срещу Левски. Може си гледате български мачове, ама... Трябва да се стегна вече да вкарам на тези кучко горци. Трябва да разберете, че българският футбол е един много хубав... Не хубав, един много голям театър. Александров. Поне според мен. Не знам ти на какво мнение си. Да, направо Нишка Робева тук ги учува. Един огромен театър просто. Боби Цонев. Мир Иванов. Божинов. Дуспа. Тук ако нямаше Дуспа, не знам вече просто. Дому не е купил в съдята. Жълт картон само за Христо Златински. Втори жълт, това е червен. И отгоре става червен. Как изведнъж дигна жълт картон и изведнъж в ръката му стана червен. Тук Златински уби и свой съотборник.
Заедно с Божинов. Аре, Влади, спаси на Роналдо. Искам да спасиш. Аре, Влади. Аре. Боби Цонев. Влади. Боби Цонев! Влади Стоянов спасява. Браво, че. Ти си единствения българин, който признавам. Владислав Стоянов спасява. Божинов. Удар на Божинов. Какво спасява на Владислав Стоянов? Единствения българин, който признавам от отгорец. Леко се седят. Леко се седят. Не му бъркай. Лески натискат тук. Огнянов. Мариане. Мики Орачев, корнер за Левски. Гаджев. Мики Калифа. Централи на Гаджев. Владислав Стоянов отново. Удар тук. На вратата. Мики Калифа. Владислав Стоянов се разигра тук. Почна да прави куп спасявания след тази диспа. И той съсед Минев. За... той съсед за диспата с Роналд. Майко, Роман майко, Безяк. Майко, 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 майко. Безяк! Пламен Илиев спасява. Е, тук нямаше ръка, брат. Сори, ама. Мики Орачев. Нямаше ръка, това е забив в земята с ръка. Какво стана тук? Тук Суареш срещу Георги Терзиев. Мишо Александров. Нека... Трене, Безяк! 2 на 0 за Лудогорец. Нека Суареш да вкара с ръка да я заби кът баскетбола. Чути, се баси... И после да прави ти да се кифи. Да, то се баси на, на цепения с глава. Роман Безяк. Втори гол за него. С българите не мога ти вкарвам по този начин, зато и си вкарвам по моя с глави. Ето казах ви, мача е купен. 2 на 0 за Лудогорец, човек по-малко, виждате. Чернотото он. Боби Цонев. Божинов. Бошката. Засада тук. И Лудогорец явно ще бие Левски. И така 9-ти туши ще станат 6. На Ванко Бой. Боби Цонев. Не се получи пасът му. Кайсара. Мишо Александров. Е, ама що ти паеш с Левски срещу тес? Значи аз с теска пак ще падна срещу тес. Марселиньо. Дори нефата съдята е купен, да знаете. Нищо сега дали червен картон за Тос Златински. Дома е купил съдята. Съдите. Той даде, защото нямаш просто как да прикри да ни му даде. Да, бе. Боби Цонев, Огнянов. То пак ако не му беше дал. Боби Цонев. Ако не му беше дал всички... За Огнянов. Всички щяха да разберат. Огнянов всички, се стреля. Всички знаят. Божинов! 1-2! Ето че Валери Божинов. Ай, сви топката, бе! Гей. Леко, бе. Не мога да си види топката. Бари отзаде да я вземеш. Валери Божинов, 74-та минута на матча. Този път Влади Стоянов не може да направи някакво невероятно спасяване. Какъв кеф ти прави да вземеш топката? Да взема топката, за да я върна по-бързо да почнеш да играеш случайно. Аз бих се изкифил баси, ако нямаш да вършвам топката. Да. Е, добре. Трябва ми гол се пак. Примерно, ако почваш, нали, 0 на 0 и вкараш и направиш на 0 на 0, ще я върнеш бързо. Е, не. Еми. Тогава, ако върне 0, аз ще взема, за да се изкифя да избомбя някъде. Да, да. Огнянов, де се скифя. Радване, да избомбиш топката. Огнянов, дали има... Опа! Смесен пас. Дали има такова са радване? Георги Терзиев. Дит някой... Владислав Стоянов. Е, брат, брат, ай стия. Владислав Стоянов беше убит. Стия. Поне не идея с най-чистия ми българин. Вижте тук. Беше ред над Влади Стоянов от Божинов. Най-чистия ми българин иде. Така е, що му Шаварди. Лучието единствения българин в тези Лудогорец. Гаджев. Единственият играч на Лудогорец, който признаваме Влади Стоянов. И аз. Огнянов. В пас. Няма сада. Ау. И Боби Цонев се контузи. Не. Не, Радо Цонев. Късмет. Нищо не съм тъп и помня. Нищо не съм тъп. Радо Цонев с... Леко е туга. Огнянов. За Владислав Мисияк. Мисияк. Цецо. Цецо. Цветан Генков. Цецо Генков влиза в игра. Чакай. Цонев. Чакай. Кайсара. Спортсменска игра тук на Лудогорец. За да се извърши тази смяна на Рай Цонев. Трайна смяна да става на Левски. Връща Левски, спортсменски връща топката, Мики Орачев.
За мисия, центрена мисия, Генков не можа да играе с топката. Бурзорг, Мишел Платини. Не вярвам, че ако някой се беше контузил, някой от българските отбори ще ще направи. Биха го направили. Защото знам какви са българските отбори. Знам какви са българските отбори, какви са нижави. Зави се, ако са Лески, ЦСКА може и да не го направят. Лески, ЦСКА, ако са те ще убият, бе. Ернанес, тук спрям, Пламен и Лев. Пацо! Сбърка препускането, Себастиан Ернанес. Идей, Пацо. Боби Цонев. Бурзорг. Кайсара. Добавеното време сме вече, 2 на 1 за Удогорец. Мача трябваше да свърши 2 на 0, ти разби черното тото, тук... Бурзор, Пламен Илиев ще спасяване и това е гол на Безяк. Тос! Нямам думи за Тос. Мухлю. Викам разби черното тото на Домба, сега ще му дадат по-малко. 3 на 1 за Удогорец срещу Левски. Сега ще му дадат с 2 милиона по-малко. Заради тебе. А, може. Мисяк. Постана, защото моите ми се движат, бе. Мисяк фаулиран тук. Жълт картон за Кайсара. Вади Гаджев. Права в ръцете на Владислав Стоянов. И край на матча. Удогорец победи Левски с 3 на 1 тук на градския стадион в Разград. И в крайна сметка резултата е колко? 26 на 19. 19. Не. На 20. Аз бях 17. Да, на 20. Остават още 6 точки. 6 точки предината на Ванко Бой 7. И остават още 4 мача. Надявам се този 16 епизод да ви е харесал. Ако ви е харесал, харесайте, споделете, коментирайте, всичките прости. И чао. И чао.